Добро утро, приятели на Яши Пътувай! Сега ще ви покажа как да си приготвите набързо една много вкусна закуска – пържени филийки с сирене и мед. И за разкош – едно вкусно портокалово сокче. Нужните продукти. Две филийки, хляб. Аз използвам ръчно направен от пекарна. Две яйца, малко брашно и прясно мляко. Най-напред разбивам яйцата. Добавям малко брашно. И отново продължавам да разбивам. Когато смесата стане гладка и без бучки, леко гъстичка, капвам и малко прясно мляко. Оставям филийката в яйчната смес и оставям да се напои добре отвсякъде. Междувременно съм сложила на котлона тиган с олио и изчаквам да се загрее олиото и когато хубаво е загрято, тогава я поставям филийката вътре. Олиото се е сгорещило и в него поставям филийката, внимателно, да се изпържи от двете страни. В останалата смес от яйцата поставям втората филийка. И я оставям и тя да попие, докато първата се пържи. Филийката вече е готова и внимателно с помощта на виличка и на шпатулка и обръщам и от другата страна да се запече. Вече е напълно готова и от двете страни, така че я изваждам и на нейно място оставям другата филийка, втората филийка. Сега ще поставим и втората филийка. Съм и малко от сместа. Така ще развия отгоре върху филийката. Нищо да не се похабява. Оставяме и тя да се изпържи. Филийката вече е готова от едната страна и внимателно я обръщам от другата. Двете филийки вече са ми готови, опържени, охаят, много апетитно. Върху тях поставям по парченце сирене. Така. И отгоре поливам с мед. Добър апетит!